Кратка или дълга пауза от студиото за още доза вдъхновение. Намираме се в столичното 139-то основно училище Захари и Круша, където самата аз съм учила от 1 до 4 клас. Поздрави на всички мои съученици, ако ме гледате. Така, нека да започнем с това, че аз като малка, като ученичка, да, признавам се, че бягах по коридорите от директорката. Днес обаче почуках на нейната врата, за да я попитаме няколко въпроса. До мен е директорката на училището Румяна Дончева. Здравейте! Здравейте! Вие можете да минете, няма никакви проблеми, случват се и такива неща в ефир. Как сте днес? Добре, чувствам се празнично. Да, точно така. Захари и Круша, тъй като утре е денят на народните будители, бихте ли казали малко повече за Захари и Круша на нашите зрители, които не знаят кой е той? Захари Икономович Круша е един от първите учители, които преподават взаимоучителния метод. През далечната 1826 година той е един от първите ученици на Неофит Рилски. И аз се гордея с него за това, че е малко известен, но е един даскал, който е направил много за нашата образователна система. Взаимоучителният метод и днес под някаква форма може да се ползва. Той е първия, който е бил радетел да учат учениците в смесени групи, т.е. да няма само девически училища, а да има смесени момичета и момчета. Страхотно! Ще ни разкажете ли вашето училище как ще посрещне празникът? Нашето училище всяка година, вие сами забелязахте, имаме кът на народните будители, да. Шкаф, който е с царете, с който се гордеем, малко са училищата с такива придобивки. Факт. Историците в училище винаги разказват на децата за този ден преди да настъпи. Знаете, че се почива на 1 ноември и децата няма как да го усетят този празник, ако една седмица преди това ние не отбелязваме този ден. Всъщност всеки учител получава от децата похвали, писма, имаме си вестник на училището, кът родолюбие. Така че при нас празника се усеща. Това е страхотно нещо. Имам ето такъв въпрос. Вие получавате похвали от учениците, а как вие самата като директор вдъхновявате вашите служители, учителите, за да могат пък те да вдъхновяват на свой ред своите ученици? Моите учители работят в добра обстановка. Най-важна е материалната база. Никога не са ограничавани от към материали. Много е важно да един учител да работи спокойно и в добри условия. Да има свободата да твори. Да. Така че това е начинът, по който ги поощрявам. Правим много често обучения. Вече сме иновативно училище. Обмен правим с други училища. Персонала ми се обновява. Имам млади, нови кадри. Това е много радостно. Да. Защото в обществото цари едно вярване, че учителите са все по-възрастни и по-възрастни. Но ето, днес ще направим едно интервю с ваш преподавател по история, който е само на 31 години. Точно така. И той е забележителна личност. Ще го срещнем и него. Бихте ли ни казали вие къде намирате вдъхновението? Самата вие. Самата аз намирам вдъхновение вече 20 години в работата и в контакта с ученици, деца, включително и моите собствени деца. Това е нещо като мисия, няма как да го обясня, но любов към работата, това е. Няма друг начин да успее човек в живота, ако не обича работата си. Точно така. Много благодаря за тези думи. И последно да ни разкажете за вашата инициатива Литературна екскурзия. Тази инициатива я направиха моите учители, една от най-добрите ми учителки с най-голям стаж и опит, да не казвам по възраст, Стефана Брънекова, която имах щастието да се срещна с нея преди 5-6 години вече. Тя е много атрактивна като преподавател, успява
да докосне сърцата на децата, успява народните водители да извлече тази информация от историята, която ще е интересна за тях. Това е много важно. Знаете, че съвременното поколение няма толкова близък контакт с времето от преди толкова години. Тя успява и затова направи тази инициатива. Родителите нямат време, знаете, за екскурзии. Са много щастливи, че има кой да ги заведе, нали, да видят къде е корабът Радецки. От малки, дори от предучилищна възраст, ходят с нея по стъпките на всички тези будители, исторически места в България, а пък България е богата на история. По повод празника, какво ще кажете на всички деца, които ни гледат? На всички деца ще кажа да обичат своите учители. Това е начина да бъдат добри ученици, да успеят в живота, да слушат своите родители и учители. Нека на този ден, на 1 ноември, да гледат поне телевизия. Знам, че вашите телевизии дават много интересни исторически предавания, които са помощ на уроците по история. Да гледат телевизия на този ден. Благодаря ви много. Успех желая. Мерси. Представям ви Тиберий Барамов, учител по история на 31 години. Той завършва Националната гимназия за древни езици и култури с профил история, продължава образованието си в Софийския университет с бакалавър по история и магистратура по европейски югоизток. Автор е на статии в списание Времена и е част от дигиталния проект История на света. Ето го и него, тук до мен. Здравейте, как сте? Като за този ден, чудесно. Страхотно. Може ли да ми кажете как избрахте професията учител? Ами тя ме избра. В смисъл, съвсем случайно, така да се каже, докато така си търсех работа, не свързано с образованието и, както се казва, съдбата почука на вратата. Нали? Тоест, предложиха ми работа първо в едно училище, след това в това и така се завъртяха нещата. Сега не, че не има интереси по принцип към историята, това все пак е детската любов, ако мога така да кажа, но като цяло към училището конкретно и именно така съдбата имаше пръст, можем да кажем, от който не се опаква. Според вас учителят само знания ли трябва да дава на децата или и добър пример? Значи, пример е едно на ръка, по принцип, всеки би трябвало да дава според мен добър пример на останалите, доколкото му е по силите. Сега въпросът за знанията, по-скоро, т.е. примерът идва от една страна със знанията и с неговото поведение, т.е. с емоцията, която влага и която отразява отношение към работата, към историята и към света около себе си въобще, в което пак е форма на пример. Промени ли се според вас значението на думата будител и кои в днешно време в нашия свят са тези съвременни будители? Ох, честно казвам, много не би ми се искало да има нужда от будители, защото това будител подразбира състояние на заспалост, нали, което също да се налага някой да буди, което не ми се иска да го, нали, да го приемам, но будители, значи, ако трябва все пак отново всеки от нас с малките неща, които прави, разбира се, училището по функцията, всъщност по естеството на своята работа, да, то буди, можем да кажем, т.е. то запалва в децата, в учениците нещо, но това е училището, това са родителите, т.е. всеки от нас е по малко или малко повече будител. А според вас как да задържим вниманието на децата към истинския, реалния живот? Извън интернет пространството, където знаем, че малко или много всички деца предпочитат да бъдат в днешно време. Честно казвам, аз поне, когато говорим за преподаването с уроците и така нататък, аз не се опитвам да воювам с интернет пространството. Напротив, опитвам се да го привличам като свой съюзник, защото децата така и така седят там. И все пак живеем в този свят. Естествено, ние живеем в този свят и затова се опитвам да ги комбинирам, примерно като ги насочвам към интернет за неща, обаче свързани с историята, примерно с този свят, с моя предмет. И по този начин съчетаваме полезното с приятното и мога да кажа, че като цяло децата така се впечатляват и се влияят от този подход. Кои бяха вашите будители, когато вие бяхте дете? О, връщате ме назад. Не, добре, не чак толкова назад във времето.
Разбира се, някой сигурно има учители, роднините, т.е. средата вкъщи е много важна, която насочва ученика, т.е. отново, това, което казах току-що, се отнася за мен самия. Т.е. средата плюс училището, не всички учители, разбира се, някои, но които насочиха именно към този път и дадоха различни гледни точки. Така, да. А има ли нужда от промяна на нашата учебна система, за да бъде тя по-в крак с времето? Сега, ако кажа, че има нужда, това би означавало да предположа каква точно нужда има, нещо, за което не съм сигурен, че съм компетентен в момента напълно. Нали? По принцип, учебната система в момента, ако не говорим за съвсем базови, за административни неща, учебната система е такава, че, или поне мога да говоря за себе си със сигурност, че учителят е този, който избира какво да преподава, как да преподава, т.е. много зависи от учителя. Преди да променим учебната система, хубаво е учителят сам себе си да се промени към по-добро. И ето сега един въпрос за истински историк, да се върнем назад във времето. Добре, а ако има една единствена случка или личност от българската история, която трябва да помним и да ни служи за пример и мотивация, коя би била тя? Може би е сложен този въпрос. Много, защото са прекалено много. Със сигурност би трябвало да си спомним празника 1 ноември. Не е случка, но трябва да си го спомним именно с, ако може да го опишем като случка, с идеята, с която е прият от министъра на просвещението Марчевски. Всъщност именно с идеята човек в просвещението, в науката, в духа, както се изразява академик Димитрий Лихачов, като нарича България държава на духа, т.е. по този начин всъщност, именно чрез духа, да го оценяваме по достоинство, защото много често в светлината на бойната слава, на политиката, духът някак си излиза на заден план. А 1 ноември е напомнено, че той не е на заден план. И един последен въпрос. Смятате ли, че вие самия сте будител? Страх ме да си го помисля, честно казвам, защото това е такава отговорност, която ако нося, не искам да го знам в момента, че нося такава отговорност. Вие на кои класове преподавате? 5, 6 и 7. Ето тези деца са вперили поглед във вас, така че аз ви го казвам, вие сте водител. Благодаря за това интервю много и желая успех. Взаимно, благодаря. Как се казваш, от кой клас? Аз съм Атила Адрианов Антонов от 5-я клас. Аз съм Илана Иванова Николова от 5-я клас. Владимир Варнаджиев от 5-я клас. Велизар Валентин Стоянов от 5-я клас. Аз съм Калян Славин Трендафилов от 5-я клас. Аз съм Майя от 5-я клас. Албер Петром Джабазов от 5-я. Аз се казвам Мина Сикандър и съм в 5-я клас. Пък аз казвам Ивайла Пламко и съм в 5-я. А какво означава будител? Будител е човек, който е бранил България и я е държал скрепена заедно, обединена в най-трудните й времена. Будител означава човек, който се брани за доброто на нашата страна. Будители са хората, които са просвещавали България в миналите времена, в най-трудните. Пишели са книги, разпространявали са писмеността. Будител е човек, който е помагал на българския народ и е писал и се е прославял с писменост и е будил съзнанието на народа. Будител е човек, който буди съзнанието на хората и ги води към по-добро. Будител е някой, който буди съзнанието на хората. Будител е този, който е направил голяма крачка за народа си. Будител е човек, който през епохата на Възраждането е помогнал на българите да се самоосъзнаят. Добре, будител е този човек, който е помогнал на България да се освободи от турско робство. На кого искаш да приличаш? Искам да приличам на Васил Левски, защото той е много смел и... Да. На Христо Ботев. Искам да приличам на Васил Левски, защото той е много смел и запазва самообладание дори в най-трудните ситуации. На Васил Левски, защото е смел и според мен е най-големия герой на България. На Васил Левски, защото най-ми харесва и най-много е помогнал на България. Аз не искам да копирам никого, но ако трябваше да избера, ще е някой, който постига всичките си желания. На Васил Левски.
Аз искам да приличам на Петър Берон, защото той е създал първия рибен печатен буквар. А пък аз искам да приличам на Георги Бенковски, защото е много смел и е повел и хвърковатата чета. А кой е любимият ти герой? Ами, любимият ми герой е Христо Ботев, защото той пише много хубави стихотворения и текстове. А Васил Левски? Иван Вазов, защото пише много хубави разкази и книги. Братята Георгиеви, които са дарили много пари за Софийския университет. Иван Вазов. Да. А любимата ти книга и какво се разказва в нея? Любимата ми книга е Пърси Джаксън и в нея се разказва за древногръцката митология. И любимата ми книга е Пърси Джаксън и боговете на Олимп, в тази книга се разказва за боговете на Олимп и так. Том Сойер, защото се разказва за едно момче и има много забавни ситуации, интересни. Пърси Джаксън, 4 битката в лабиринта, защото харесвам гръцката митология. Еми, любимата ми книга е Дръндио. Най ми харесва, защото някои неща се случват най-често, които ги чувам. Властелина на пръстените, разказва се за един хобит, който спасява техния свят от лошите. Пипи дългото черепче, за едно момиче, което се сприятели с две деца, Томи и Ани. Моята любима книга е Том Сойер. Тя се разказва за едно момче, където прави пакости и много забавни неща. Пък моята книга е Ема на Седеното небе и в нея се разказва за тинейджерка, която е изоставена от баба си и преживява много, много тежко тинейджерство, така да се каже. Любимият ти спорт, имаш ли си любим спортист? Любимият ми спорт е футбол и имам любим спортист Меси. Златните момичета са ми любимите спортистки. Плуване и баскетбол. Ма не съм много добър на баскетбол. Любимият ми спорт, мога да скача, е баскетбол, обаче нямам любим спортист. Еми, спорт по-скоро баскетбол, но не играя много често, а за спортист нямам. Нямам любим спортист, обичам баскетбол и обичам да тичам. Тайкондо също обичам. Любимият ми спорт е плуването. Да, гимнастиката и да се каже не спортист, ами отбора на гимнастика на България. Моя любим спорт е баскетбол и любимият ми спортист е Майкъл Джордан. А на какво си играеш с приятелите си? Играем на часовник, скачаме на въже, на баскетбол. На футбол, на криница, такива игри. Не знам най-често на футбол, когато сме в училище. Аз играя на стон игри и играя на много видеоигри с моите приятели. На гоненица. Да, на гоненица играем най-често. На кой е любимият ти предмет в училище? Любимият ми предмет е математиката. Математика. Математиката. Математика. Математика, история, човек и природа и физическо. Математика. Човек и природа. На мене ми е български история. Каква искаш да станеш като пораснеш голяма? Искам да стана моден дизайнер. Архитект. Ми още нямам избор, не съм си избрал. Архитект и в свободното си време искам да съм доброволец някъде в зоомагазините или в зоологическата градина да помагам на животни. Архитект. Искам да правя видеоигри. Програмист. Искам да стана учителка, защото ще давам знания на децата. Пък аз искам да стана художник и да правя анимация, така да се каже. Намираме се пред кът на родолюбието. Това е постоянна изложба, която учениците поддържат вече 6 години или откакто стават членове на Общобългарския комитет Васил Левски. Изложените снимки периодично се подновяват от техни изяви, които са пряко свързани с извънкласната им дейност в клуба по интереси. Темите са пряко свързани с дати, събития и личности от нашата национална история, оставили трайна следа с живота и делата си. Сред другите изяви на децата
с срещи с творци, чието произведения изучават и в часовете по литература. Една такава е била и срещата с писателката-фолклорист Елена Огнянова, авторка на книгите «Дядо, баба и внуче», достигнало до нас и «От Коледа до Коледа». Все книги свързани с празничния календар на българите. Друга любима форма за обучение на децата е инициативата «Литературна екскурзия», организирана от госпожа Стефана Брънекова, преподавател по литература. Инициативата включва посещенията на обекти, свързани с нашата история, отразени в литературата, а децата надграждат знанията си за личности и събития, за които учат по съответните предмети в час. Най-вълнуваща изява е участието на учениците в почетния караул пред паметника на Васил Левски на 19 февруари, която новоприетите членове на клуба очакват и тази година.